Важна победа, коментар ви за мача. Да, много важен, много се радвам, че успяхме да спечелим мача, макар че с инфарктна победа. При 1-0 можехме да си решим мач, имахме две много добри положения на Ангел Делчев и на Кантен, но пропуснахме и след втория жълт картон, де-факто червен, се услужихме много нещата. Все пак успяхте да стигнете до победата, след като се възстанови и равенството на терена откъм футболист. Ми показаха наистина характер футболисти в тази трудна ситуация с човека, където сме по-малко. Вложиха много сила, много енергия и успяхме да спечелим. Просто ги поздравявам за това нещо. 4 мача до края ще успеете ли да запазите мястото си във втора лига? Ми ще се постараем, това не е целта.